Чингис Хан, коронясен като император на всички императори и неговата армия от свирепи монголски конници, завладява 2/3 от територията на познатия тогава свят. По време на своята военна хегемония, монголците притежават бързо подвижна кавалерия, която язди на малки, но издържливи понита. Често монголската конна армия язди непрекъсната в продължение на дни, без минута почивка. Обикновено цялото село следва армията на огромни каруци, наречени юрти. Войниците рядко имат възможността да спрат и да се нахранят. Монголският войник често се храни докато язди, като с едната си ръка държи юздата, а с другата слага храната в устата си. Месото е най-често употребяваната храна. Абракадабра. Казвам се Юлий Тенев. В Съединените американски щати дойдох преди 6 години от родната си България, за да открия тайната на съвършеният западен консумеризъм – американският хамбургер. Моята цел – да разпространя славата на този местен деликатес сред българския народ чрез магията на киното. В този исторически ресторант аз имах възможността да съблюдавам как се приготвя хамбургер по-американски. За целта готвачът използва следните продукти – хлебче, томати, маруля, кашкавал, кисели краставички и, разбира се, местното кюфте. Печката е включена. Хамбургерът се приготвя. Кюфтето се обръща. Хамбургерът се приготвя. Вкусно! Хамбургерът има дълга и комплицирана история, също като тази на комунизма, който оставил своят траен отпечатък върху българския народ. Често се забавлявам, когато гледам как средностатистическият американец приготвя своя сочен хамбургер, като съвременен Христо Ботев, борещ се срещу турското его. Обичам този горещ сандвич с цялата си душа и когато отхапя поредната апетитна хапка, се спомням за символът на българското народно опълчение – австро-унгарският параход Радецки. Окей, братлет, сега ще се опитам да приготвя хамбургер за палка. Много съм тъп копеле. Вчера изпуших 3 джойнта и направо ми се пръска главата му и бам майката. Обаче, знаеш какво ще кажа, пич? Въобще не ме е бе. Ще го сготвя шибания му хамбургер. Да му еба путката майна вегняса, да му еба. Вече един ден се ебам с толкова преебан за палка и путкинския му хамбургер е само 1/3 готов. О, бейби! Ей за това става дума. Ей това копелите е най-великият хамбургер приготвя някога. Разбирате ме, нали? Този експеримент доказва, че всеки може да приготви хамбургер само с запалка. За целта ви трябва единствено ентусиазъм и 3 свободни часа. Утре ще изпратя откритието си на Harvard Press и току виж съм спечелил Нобеловата награда за гениалност в хранителните науки, ако има такава. Адиос!